И здравейте, дами и господа, аз съм Ждавър БГ. Аз съм Дак БГ, ние сега сме в History Craft. И играем на Hunger Games. Ето, нали както преди, първо чествайте и чак тогава се тръгва. Може обратно. Май първо чествайте. Айде. Без да скамим на Това няма скачаме тук долу, нали? първо. Сега, ако ме беше бутнал... Чакай малко, Да чакам. Иде. Аз ще намеря и без това. Ой, айрон каска, супер. Други чести за мен. Тук пък само кой ми влази. Един меч за мен, така. Стая глупостите. Така. И тръгвам. Тук един чест въгъла. Ейчо! Чест ме би. Чай малко ще ползвам. И тук съм. Митко, О, ай вече се бием. окей. Да, Ейчо, искаш ли? Не. Ще го хвърлям. Колко минути да е клипове? Не знам. Искаш ли пеш да пържоли? Не. Ила, ето. Абе, не искам бе, човек, аз съм на храна. Не. Вие слабия да там. Ето, каква каска имаш? Голд. Че... Ей, ще имам це. Кожна. А Кой остави, ай без да си дам бил, ери. Кой си? Хистерия. И човек... Чай малко ще ползирам. И тук съм. Ето, тук като минеш джамп и ти дава по 10, 20 или 30 долара. И това е така. Трябва да ти да айде. Обаче, виж, дава ти диамант, знаеш ли къде? Къде е? Когато си на PvP или когато се биеш с чудовища. Окей. Ама, предмети, после като свършиш. Като свършим PvP ще играем на третото чудовище, ще получим диамант и айрон. О, айрон меч. Насрах се. И в мен имам голден. Плиз. Път ти дам запалка и храна. Ам 30 лева в тук. Имам печени пържоли даже. Ай, не се това. Опа. Къде си е? Моето. Ти няма да ме откриеш. Идвай към спална да се бием. Добре. Видимо годинки. О, аз видях морето. Имаш и камъни, дет слизаш по тях, нали? Вежето паренце. Аз съм някъде на края, но... Пък аз съм някъде... до някакъв кораб. Търси мъче. Но търси. Айрон кажеш. Човек имаш понятен вече за вас, а пък аз поях е бланки. Аз съм целият почти айрон. Ама нагръбник ми трябва. А какъв меч можеш? Да, гледам някакъв кораб.
ето ти си на кораба. Яхтинг. А, да, и аз там делам. Ама, често бе. О, бе, мът. Колко често бе там бе? О, вече те настигам по броня. Чакай, само искам да съм. Я виж? Виж някакъв... Дай ми го един вече. Не, Той човек. така. Ай, няма да си даваме неща. Аз напускам да сме там кораб. Аз тя ме другия. И чакай, ме. Няма. Аз вече съм почти там. Фак. Бучек. Бях много често на него. Искат сигнал моби. Тихо. После трябва да гледаш клипа. Аз съм. Да. Опа, сега как да се изкача горе, бе? Много са пърца. Вой, тук годинки има. Наистина? Да, отдолу. Вой, тук е златна мина. Айде. Гледам често. Те от малките има такова неща. Аре, все кожни работи. Искам един Iron Mesh. Yes, Iron надгръбник. Искам. Вече аз постоянно някакъв набирам хубави неща. Пак. Празно. Виж за тебе, Митко. Чакай, мобичка, мърда. Абе, няма да бия, бе. Не, още няма да се бия. Аз имам 2 Iron вече. А не, че намерих изход, обаче се така. В морето ли падна? Да, че. Аз обирам често вече. Охо, Ендър перо си пропуснал. Може да е един гръбник. Ей, тапак. Той си там. Отвори, бе, тъп. Той си там, бе. Ще изляза. Виж. Отвори. Чакай. Аре, отвори, бе, човек. Само ми. Чакай. Виж там храна. Аре, отвори, бе. Почваме пълва път. Ето, чакай, че си горинка. Изчисти. Аз и сега ще почна да гоня, бягай, докато можеш. Ходям се с борда. Аз ще гоним се, ти си много тъп. Аз нарочно го казах да избягаш. Браво. Добре, аз обирам често вече. Ето са други приятели. Аз не идва Арам Гащо. Иди си. Аре, това трябваше да има хубави. Аз добро. Видя се някакво чудовище от Арам. Беше лошо. Ей, Арам, кой? Ого, 3 Iron меча имам. Да. То спокойно. Ми виж на клипа, бе. Да. Човек. Виж, тук се бъгвам това. Ти къде си, бе? Смешен. Бал Георги. Ти умря. Паднах.